От тази част B-Boy Big Eye. Big Eye от червената, да, срещу Ванко. От синята страна DJ Ути. Павел Цумерия специално за нас. Искам да ви чуя малко за DJ Ути. Okay, B-Boy Big High on the red, B-Boy Okay, B-Boy Big High versus B-Boy Funko. Two rounds, два рунда за всеки.